Здравейте, дигитални граждани! Аз съм Кико и съм част от екипа на WebSell.com. Ние сме дигитална агенция. И в това видео искам да поговоря по една любима тема. Тя е свързана с Google Ads платформата и с една метрика, която се нарича View Through Conversions. Какво е View Through Conversions? Как се е ползва и защо се ползва? Сега. Да вземем един типичен проект за онлайн магазин, при който проект за онлайн магазин ние винаги, абсолютно винаги измерваме следните действия. Посещение на продуктова страница, добавяне на продукта в количка, посещение на платежна страница, посещение на категорийна страница и извършване на покупка. Това е абсолютният минимум от действия, които измерваме в типични проекти. Вече в зависимост от естеството на проекта си създаваме и други индивидуални измерители, така по които се опитваме да оптимизираме кампанията. Но това бяха 5 метрики. Ако не ги чухте добре, върнете малко назад видеото. Това бяха 5 метрики, които абсолютно винаги измерваме. Което означава, че това са 5 типа конверсии. Когато ние направим една кампания, се опитваме да постигнем една основна конверсия, която е продажбата. Но освен това има типове конверсии, които показват ангажираност. Тоест, ако един потребител е бил в сайта и е добавил продукт в количката и е стигнал до платежната страница, той е много по-ангажиран, отколкото потребител, който е посетил сайта, без да влезе в продуктова страница, нали? И в зависимост от типа ангажираност, сравняваме типа ангажираност и създаваме релевантни аудитории. Когато един потребител му пуснем кампания, примерно кампания за услуга, пускаме кампания в търсачката на Google и правим примерно кампания в дисплейна мрежа за ремаркетинг, с която кампания да напомняме на човека да се възползва от нашето предложение. Една част от хората правят реализация, след като са видели даден банер, но без да са взаимодействали с него. Това се нарича View Through Conversion, View Through конверсия. И за тази конверсия си има специална колона, която можете да си включите в интерфейса на Google Ads, като отидете в секция колони, Columns. Има обаче една особеност и тя е, че в View Through Conversions се отчитат всички възможни конверсии. Тоест, както тези, които са сложени за основни, така и второстепенните конверсии. Което означава, че ако вие искате да видите конкретен тип конверсия в View Through колоната, трябва да си направите отделна метрика в Google Ads, по-натам ще показвам как това нещо става, чрез която метрика да отчитате даденото нещо. Което означава, че ако искате да видите колко от хората, които са видели вашия банер и вследствие на това, че са видели вашия банер, са направили поръчка, трябва да си създадете такава метрика. Защото иначе View Through Conversions ще ви отчете всички възможни взаимодействия, които са направени, т.е. посещение на продуктова страница, количка, категорийна страница, чекаут, включително и поръчка, ако е имало такава. Но вие трябва да сегментирате, когато създавате съответната къста метрика в Google Ads, да кажете, искам View Through конверсия да измервам, но не всички View Through Conversions, а искам точно определена View Through Conversion. Това е много важно, за да знаете дали една банерна реклама ви работи или не. За Google Ads дисплейна мрежа конкретно говоря. Това е много полезно, между другото, както за нови кампании, така и за ремаркетингови. Това, което исках да кажа, надявам се, че това видео ви беше полезно и очаквайте следващо видео по темата за Google Ads и как да постигаме резултати с тази платформа. Аз съм Кико. WebSell.com Team. До нови срещи!